Кажи, Евгений. Тори, че те спирам, ама ако искаш спри на стената. Какво да спра? На стената. Добре, а вие няма ли да почивате сега или? Няма ли да почивате сега? Почиваме 5 минути, почивай и ти, изчакай ни по-добре. Да прибереме заедно, да ти дадем едно темпо, да дигнеш малко такова. Ние няма да караме супер бързо, защото сме много изморени. Има ли много движение надолу? Има, да. То няма да може да се кара в такъв случай. Да. Аз съм изпреварил до момента сигурно 20 коли и сега те обратно си ме изпреварват. Хубаво е, лошо няма. Да. Пак ще ги изпревариш, няма страшно. Ама ако искаш, изчакай. Лошото е, че при тия обстоятелства ще трябва да дърпаме покрай колите. Не, така не мога. Аз и с Валю, като тръгнах ти изпреварвания, къде той ги прави, не ми харесва. Сега вземи напред един обратен завой, защото си се навозил, чакаме те на това. Не, продължавам надолу към нас. Абе, но тук и се разходи и трафиката може да се поизнесе, бе. Ти знаеш ли какво става, че още повече коли идват? Те се прибират хората. Отдолу нагоре ли, бе? Да, от Самоков насам към София. Буде, затова не искам. Качваш се нагоре и после ще пикова. Те като слеземе надолу, те ще се изнижат. Не, няма да се изнижа никой. Хубаво, как искаш. Не, продължавам надолу и ще се видим в това направото. Добре. Добре, найде. Надолу, вика,